Здравейте, приятели! Понеделник и вие сте с поредния епизод на канала ни в YouTube Краят на игрите. Мина един доста интересен футболен уикенд и в България, разбира се и в Европа, с много интересни мачове, интересни резултати, любопитни развой на някои от мачовете, но дълго се чудих вчера точно за какво да си говорим в днешния епизод и в крайна сметка реших, че е редно да се каже някои думи за случилото се в кръга в България, тъй като за мен се случиха прелюбопитни неща, особено може би в вчерашните мачове, разбира се, в съботните, разместване на места, разместване на пласове, увеличаване на разликата между първи и втория в временното класиране, за едни логично и очаквано, за други не толкова, сериозният спад във формата на ЦСКА, за който вече няколко пъти коментирахме и така нататък се случи, така че от тази гледна точка мисля, че е абсолютно редно да си поговорим малко за българския футбол и за всичко, което видяхме в крайна сметка през уикенда в България. Започвам от там, че абсолютно трябва да кажем, поне според мене, се получиха наистина доста любопитни мачове. Напомням, че днес е последния двубой от този кръг между отборите на ЦСКА 1948 и съответно отбора на Арда Кърджали. Следва превъртане и стартиране на втория така дял от редовния шампионат на Българското първенство. 13 кръга се изиграха, все още разбира се има много отбори, които са с мачове по-малко. ЦСКА 1948 не ще изиграе 13-я си мач, Арда ще изиграе 11-я си, ще е два мача по-малко, Лок София с мач по-малко към момента, ЦСКА е с 3 мача по-малко, Лудогорец е с 2 мача по-малко към момента. На последно място отиде отбора на Царско село, победен от Пирин, който пък преди този кръг беше на последно място. Важни точки за Славия, които след загубата на ЦСКА се възползваха и макар и с 3 мача повече от червените, изравниха временно ЦСКА на втората позиция в класирането. Там червените са по-напред заради голвата си разлика. Ботев-Пловдив с 21, Черноморе след победа срещу Левски записа 21 точка и така петицата така се пооткъсна, първите 5 отбора, които са в 9 точки, се откъснаха на цели 4 от Локо Пловдив и Берое, докато двата отбора са с по 17 точки, съответно след победата на Локо Пловдив вчера над ЦСКА на стадион Българска армия и загубата на Берое от Лудогорец. Левски с 14 точки, колкото и Локо София, и там също има една лека ножица между тези два отбора от София и Арда и Пирин, ЦСКА 1948 и Ботевраца, които са с по 11 точки. Интересно е тук да отбележим, че Левски е на 3 точки от 6-та позиция, но вече чувствително се откъсна от първите 5 отбори. Според мен през колкото и кръгове да остават, колкото и още въртележки да имат, много трудно Левски през шестицата ще успее да стигне до трето място в класирането, на което към момента е цели 9 точки. Трудно за стопяване, макар да има наистина още доста двубой и те първа да си разиграят доста точки. Разбира се, нека напомним още веднъж, че и отложените мачове със сигурност ще дадат разлики в по един или по друг начин в класирането, така че толкова по класирането. Иначе може би да започнем от най-коментирания, най-изненадващия може би резултат, а именно победата на Локо Пловдив. И ако за някой все пак тя не е била чак толкова изненадваща, с оглед, пак ще кажем, на по-добрата форма на Локо Пловдив в последните кръгове, значително подобриха пловдивчани представенето си в шампионата, започнаха трупат точки и самочувствие. Факт е, че вече са шестия в един момент от първите 3-4 кръга от първенството, бяха на последно място, трудно печелеха, записаха късно първата си победа и така нататък. То със сигурност резултата, с който се случи и начина по който се случи, беше доста изненадващ. Големия герой за пловдивчани беше Георги Минчев вчера. Среща се запомни с неприятните сцени, с боя между фенове, стюарди и така нататък на пловдивчани и отборът на ЦСКА София. Кой крив, кой прав? Стойчо Младенов излезе и каза едно нещо, Крушарски излезе след матча, каза съвсем друго нещо. Разбира се, тук никой няма да си каже, ние започнахме, ние сме виновни, откъде как точно е дошла провокацията, но най-вероятно ще има наказание и за един и за другия клуб. Ако не е мачове без публика и така нататък, то със сигурност са ни доста солени финансови глоби отново за двата отбора заради невъздържаното поведение, на иначе не чак толкова много хората, които бяха, не чак толкова големия брой зрители, които бяха вчера на стадион Българска армия в неделния следобед. ЦСКА заслужено загуби този матч, Локо Пловдив заслужено го спечели. Не съм съгласен с мнението на Стойчо Младенов, че ЦСКА не издържава в този цикъл, защото
разполагал с 14-15 футболисти. Според мен е Стойчо Младенов в ЦСКА да се оплака в момента, че има 14-15 футболисти, е леко нагло. Казвам го, след малко ще засегна и други изказвания, които ми биеха на наглост, но това е едно от изказванията на кръга, които наистина направиха лошо впечатление. Ако ЦСКА и Лудогорец не могат да си позволят да играят с гъстен цикъл, то от третия Славия надолу вече останалите отбори, значи по-добре въобще някъде тук да спрат участието си поне в купата и да си играят по един матч на седмица в шампионата, след като ЦСКА и Лудогорец слагам ги зад отбора в куп, защото и двата отбора са и финансово, и като резултати, и като игра, като структура, и като всичко останало, според мен са доста по-напред от всички останали отбори, колкото се опитва да речем към момента Ботеславия и Черноморе да се доближава до тях, най-вече от към точки в класирането, не толкова като игра и като ресурс, така че малко нагло ми е Стойчо Младенов точно да ми обяснява, че ЦСКА не издържава в този цикъл, защото 14-15 футболисти едва издържали. ЦСКА игра безобразно в Берое, не създава нито едно голово положение, което няма как да се отдаде по никой начин на това, че червените са били уморени, защото те тогава нито през първото, нито през второто нямаха и 5 минути, в които да наложат натиск, да създадат една две чисти положения и да опитат да спечелят. Спечелиха срещу Арда, което беше напълно заслужено, и въпреки че играх човек по-малко, не допуснаха гол, така че там физиката очевидно не е повлияла чак толкова. Срещу Зоря Луганск създаваха един куп положения, просто не можаха да ги реализират, за да затворят на полувремето, да речем, матч с 2-0, и през втората част на контратаки да просто да си решат матча с трети гол или пък да задържат резултат от 2-0, 2-1. Така че, сумирайки всички тези мачове и вчерашното представяне срещу Локо Пловдив, не бих казал, че ЦСКА страда само единствено това, че няма двама, трима или петима футболисти са контузини или нещо такова, и че това е най-големия проблем на червените. В крайна сметка ЦСКА, вече коментирахме, си изкараха куп глупави червени картони в много от мачовете. Коментирахме Жорди Кайседо с Виктория Пюзен, Тибо Вион с украинците. Имаше Амос Юга, мисля, че си изкара много глупа втори жълт картон в първия матч с Виктория Пилзен и не игра във втория. Картон на Брадли Мазико срещу Арда от немърливост и от разсеяност. Коментирахме ги тези неща, така че това е едното изказване. ЦСКА трябва да излезе бързо от кризата, идват нови, така според мен не леки мачове за червените, и там е много важно Стойчо Младенов наистина вкара отбора в ред, защото разликата с Лудогорец вече става 7 точки, макар и разграчани да си изиграе един мач повече от ЦСКА. Дори ЦСКА да го вземе, пак 6-те точки, които, извинявам се, 4-те точки, които ще останат като разлика при един матч, макар и между двата отбора, ми изглежда доста тежък. Не че, тук трябва да отбележим вече и да преминем по-много към другия матч от вчера, дербито между Лудогорец и Берое. Първия срещу шестия се срещнаха преди този кръг. Трябва да отбележим, че вчера Лудогорец отново не убеди с играта си. Пореден матч, който Лудогорец взе двубоя заради индивидуалната си класа, заради една от краната топка, избъркана от Берое. Впоследствие от краната добре от Кирил Десподов развита атака, която Чибота завърши с гол, и в края на матч, когато си решиха двубоя с гола на влезли на смяна Бърна Текпетей. При Лудогорец се забеляза спад в много от играчите. Започнаха отново и контузии в Лудогорец, което показва, че очевидно по някакъв начин физическа подготовка на отбора явно или не е проведена добре през лято, или по някакъв начин е нарушена сега в ритъма на сезона, защото Жосуе Сав вчера стана поредната жертва с контузия, въпреки че той беше контузен от играча на Берое, не се контузи в неигрова ситуация или да разтегнал или нещо подобно, но със сигурност поредна контузия в Лудогорец. Там, знаете, и Десподов беше с проблеми. Вандерсон и Каули трайно се контузиха още в началото сезона. Тони Недялков и така нататък, да не ги изброяваме. Това показва, че явно в Лудогорец има по някакъв начин натрупване и проблем с тези контузии. Друго интересно, което трябва да споменем вчера от мача на Лудогорец и Берое, според мен задължително е, че съдята можеше да даде според мен една дуспа за Берое. Говоря за непретенциите на
Старозагорци за играта с ръка на Терзиев, тъй като там топката първо беше спряна от крака му и от седалищните му части, буквално на Жоро Терзиев, някъде в задника, в гърба му се удари с извинение. След това вече отиде в ръката, но при второто, което мисля, че беше на Пиеро Сотирио, според мен там ръката на Сотирио не беше чак толкова прибрана до тялото и ако беройци там имаха претенции, не ако те си имаха претенции, за мен беше редно там да получат дуспа. Много е извратено правилото за игра с ръка. Виждате какви голове, какъв гол отмениха на Манчестър Сити в английската висша лига за засада и така нататък. Получават се някакви все още недоизчистени казуси около начина на използване на система VAR, кога е ръка, кога не е ръка, кога е засада, кога точно не е засада и така нататък. Всички тези неща са древни компоненти от играта, но пак ще кажа, при добро желание вчера можеше да има дуспа за Беро и според мен матчът ще да завърши 1-1. Аз не виждах Лудогорец как ще вкара, ако Беро бяха изравнили. Още повече Беро в някакви моменти от двубоя наистина изглеждаше доста по-добре, опита се да играе интересен футбол с пасове по земята, с добро движение по кривата. Сега получи се в някои моменти, в някои моменти не им се получи завършващия удар или завършващия пас. Каза го и треньора Колев след двобоя, но като цяло Беро изглежда доста стабилен към момента като играе. Може би ако се изчистят някои дребни грешки в играта, особено в защита и в разиграването на топката в халф линия, старозагорци може наистина да атакуват частицата и то с оглед на това, че не са никак далече от първите, да речем от втория, от третия, от четвъртия в класирането, могат да търсят място в шестицата и евентуално дори защо не е и пореден излаз на Европа в последните сезони. Беро няколко пъти игра в европейските клубни турнири. Левски в събота в третия интересен матч от този кръг загуби от Черноморец с 1-0 и позволи на моряците да се откъснат на 7 точки пред Левски. Останаха сините пък на 8-та позиция с 14 точки, където бяха застигнати от Локо София. Левски продължава да лъкатуши във формата си, продължава да показва на моменти добри игри, на моменти не чак толкова. Трудно създават положение в атака в някой матч, особено срещу отбори, които така играят по-затворено, по-организирано в защита и в така в халфата линия пред защитата и в този матч се видя също. Гола на Черно море беше добре изработен. Ники Михайлов трябва да кажем, че също извади едно-две добри положения за моряците. Общо взето Илян Илиев продължава тихичко край Варна, във Варна да си работи съвсем спокойно и така да мина някакси край основните претенденти за места, основните отбори с най-голяма фенска маса, тези, които най-много се наблюдават, гледат, следят се техните матчове. Лески, ЦСКА, Лудогорец, това число Локо Пловдив, Ботев, Славия, ако искате, която при Златомир Загорчи изглежда доста добре и е единственият отбор с едва две загуби, заедно с именно с моряците. Те са на трето и четвърто место по този показател в FBET лига. Единствените с по-малко загуби са Лудогорец и ЦСКА с по едно поражение, като и ЦСКА трябва да отбележим вчера падна една от нулите в тази статистическа графа. ЦСКА беше последният отбор през този сезон, който нямаше загуба. Вчера червените записаха първата си загуба и първото си поражение през този сезон в FBET лига. Остана отгоре за да направи един равен и вече всички отбори ще са имали загуби, победи и равенства в сезона до тук. Да видим, разбира се, това как ще се случи. Толкова от кръга, мисля, че не изпускаме нищо. Споменахме, че има разместване, споменахме за матча днес между ЦСКА 48 ярда, който е много важен за битката в долната осмица, тъй като двата отбора са с по 11 точки. Равенството ще ги задържи така в места много близки до зоната на изпадащите, а победа за един от двата отбора ще даде глътка въздух и ще даде шанс да бъдат изравени 8 и 9 Левски и Локо София, така че предстои битка, това е след 13 кръга класирането. Лудогорец започва да дръпва леко и тук е въпроса първо разграчани до кога ще успеят да печелят с само индивидуална класа и разбира се доколко Стойчо Младенов ще успее да овладее тази криза при ЦСКА. Тя е криза, обща криза игрова. И ако до преди няколко дни говорихме за това, че ЦСКА и трудно вкарваше гол в последните матчи, сега вече вкара гол, но пък допусна 3 и тотално според мен се провали в защитата си, така че Стойчо Младенов наистина има доста да поработи с този отбор. Започват превъртанките, много интересни матчове предстоят през
следващите дни, когато Лудогорец Лок Пловдив има още едно тежко гостуване, след като победи ЦСКА, сега отива да гостува в Разград на тима на Лудогорец. ЦСКА има дерби с ЦСКА 1948, Лески има софийско дерби с Славия, Пирин посреща Ботев Пловдив в друг страшно интересен матч. Черноморе е домакин отново, този път на Царско село, последния в класирането, и моряците имат шанс да запишат още една поредна победа и така наистина се залепят за първите няколко отбора в класирането. Доста други така любопитни мачове също предстоят. Локо София срещу Берое, това е един от класическите мачове на българския футбол, така че доста мачове, които си струва да бъдат проследени и да се видят резултатите от тях. Харда в последния мач в следващия кръг пък приема Ботев Враца, така че толкова по днешния ни епизод. В сряда сме заедно с поредния епизод на каналния в YouTube Кралят на игрите, а до тогава може да разгледате всички по-интересни и различни неща, които качваме и в страницата ни в Facebook. Вторник сряда напомняме, че предстоят мачове от Шампионска лига, в четвъртък пък са поредните мачове и на ЦСКА и на Лудогорец от европейските клубни турнири, съответно Лудогорец гостува на Брага, ЦСКА пък е гост на, в лигата на конференциите, ЦСКА гостува на отбора на Зоря Луганск, така че важни мачове за зелени и червени, двата отбора сигурно ще опитат този път да вземат точки от мачовете си, като според мен и за двата отбора задължително е да опитат да търсят три точки, с оглед на формата им обаче ми се струва доста малка вероятността да запишат отборите победи, камо ли пък и двата отбора да го направят, но все пак за това ще говорим повече в епизода ни, който предстои в сряда. Какви ще шансовете и вече да хвърлим по един поглед и да направим най-леки така изчисления и тънки сметки, какво трябва на ЦСКА отгоре следващите три мача, за да успеят на пролет евентуално да играят в европейските клубни турнири, което към момента наистина изглежда доста ниско като вероятност. Така че толкова успешна работна седмица ви пожелавам. Много футболни емоции с мачовете, които продължават и днес, и в идните дни от европейските клубни турнири, и в сряда очаквайте поредния епизод на канала ни. До тогава, футболни фенове!